шеста поредна година близо 600 танцори и изпълнители от 30 състава си дават среща в Чикаго. Те идват от всяка точка на Америка и Канада. Удоволствие да се събираме за 3 дена, да се събираме толкова много българи, не само българи, има и чужденци в някои от съставите, и да разпространяваме българския фолклор. Това е единствената идея, която поддържа, и все още го правим това. Те пеят, танцуват и са на всяка възраст. Най-голямото бижу тази година на фестивала е 5-годишната Даниела Костова, която изпълнява български народни песни. И макар много от тях да са родени или израснали тук, са успели да съхранят българския си дух и корени. Аз мисля, че естествено, че трябва да играят, защото това е хубав начин да се събираш с други българи и да продължаваш българската култура тук в Америка. Неповторимо. Душата, сърцето, когато ти го усеща, тогава просто незаменимо е. Не мога да го пиша. Кой ви шие тези носи? Кой ги прави? Ами, голяма част от носиите ние сами сме се ги шили. Да. Госпожата, да. Всички заедно купуваме материали. За много от българите тук народните песни и танци се предават от поколение на поколение. Имаме постоянно се обновява ансамбъл. Разбира се, че има хора, които са вече от 13 години в ансамбъл. Има някои, които сега идват. По-младите момичета. Кое според теб мотивира нашите сънародници тук в Америка и да правят тези ансамбли? Да, може би, значи аз първо си го обяснявам, че това е някакъв вид носталгия, който почват българите да изпитват тук, защото има някои българи, които въобще не са занимавали с български фолклор. Тук в Америка започва. А от друга страна, това е много вече популярно в България, тези клубове за народни хора.